Уважаеми господа министри, уважаеми господа преподаватели, уважаеми курсанти, аз се обръщам към вас с най-големия въпрос: какво ще ни дадеш историю от пожълтелите си страници? Ние бяхме неизвестни хора от фабрики, от канцеларии. Ние бяхме селяни, които миришеха на лук и вкиснало, и под мустаците увиснали живота псувахме сърдито. Историята беше твърде щедра, защото ни надари с вас, с най-голямото богатство, което можем да имаме. И аз се радвам, защото света има нужда от вярата, че ще оцелее, че ще успее да надвие онова озъбено, свирепо куче живота, че ще намери пътя на бъдещето, а не към миналото. На това разковниче Въпцаров посвещава своята вяра. Вяра, която и до днес не е угаснала. Вярата, която никога не губи смисъла си. Вярата, която ни тегли към прогреса, който ние не ще рушим. Изглежда, че наистина нашата вяра излезе бронирана, здраво. И за нея няма бронебойни патрони открити. За нея още нищото, което да я пробие, не е открито. Това е причината, поради която не трябва да заличаваме от паметта на народа носителите на нашите ценности, нравствени ценности. Защото ще дойде време, и когато светът ще ни осъди като държава без дух и духовни ценности, държава, която е забравила какво е свободата или сама се е отказала от идеята да бъде свободна, затова пренебрегва духовността или нейните носители. Тогава насила ще ни приобщат към други духовни ценности. Има ли смисъл да бъдем ние забравеното поколение на България? Чия е тази политика? Прощавайте, това не може да бъде политика на моята страна, на моите хора, в които вярвам. Това не е политиката на България. Не случайно слънцето над нас днеска е толкова силно, защото нашите глави трябва да пробият ледовете на хоризонта тъмен, за да може то винаги да ни дава енергия. Тогава, може би, ще се запишем в картата на бъдещето на света. Но щом Въпцаров е тук, щом вие и ние сме тук, то значи, че и България я има. Вярно е, борбата е безмилостно жестока. Борбата, както казвате, епична. Аз паднах. Друг ще ме смени. И толкова. Какво тук значи някаква си личност? Разстрел? А след разстрела черви. Това е толкова просто и логично. Но в бурята ще бъдем пак с тебе, народе мой, защото се обичаме. Капитан Васил Дачев ще произнесе слово и ще рецитира стихотворението «Разстрелът».